господарите, освен забавно нелепото, неведнъж сме ви показвали уродливото лице на телевизията. Показвали сме ви ужасяващите репортажи и интервюта след убийството на 15-годишно момче в Борисовата градина преди 8 години. Ние се намираме точно на пейката, на която днес беше седнала смъртта. Тук под самата пейка има доста и върху самата пейка има насипан пясък, с което се почиства кръвта, което ни навежда на мисълта, че най-вероятно под пейката си е имало локва кръв. А ти имаш ли среща с него? В смисъл, знаеш ли какво е станало въобще? Няма да коментирам абсолютно нищо. Как се преживява нещо подобно, когато най-добрият ти приятел е просът не на пейка? Обвинявате ли се за нещо самите вие? Защото може и до това да се стигне. Дали ти, ако си отишъл по-рано, или пък Лора, ако отишла по-рано, че това нещо е можело да не се случи. Показвали сме ви лешоядската стръв при отразяването на трагедията в Хитрино преди 7 години. Разказвате, че било нещо, което не ви се е случвало до сега. Тази кръв чия е тук? На пациент. От пострадалите. Плачете. Тревожим се. Има умрели хора. Кръкът ви видяхме, че е счупен. Да. Можете ли да отидете до хората, които току-що видяхме, хората, които изпратиха линейката, да чуем и тях? Ми, те не са в състояние, какво да ви кажа, не, те са роднини там, всички плачат, какво да ги притесняваме хората? Още се сещаме и за абсолютната отврат, когато репортерка на BTV кръвожадно разпитваше момиче, станало свидетел на смъртта на сестра си. Сега искам да попитам сестрата на момиченцето, която първа е отишла при нея и както сами може да видите, не се чувства добре по разбираеми причини. Да ми кажеш къде видя тялото на сестричката си след удар? Тук я видя. Колата я помете, мина през нея. Кажи ни какво видя. Ти си била буквално до нея. Очевидя се на всичко. Ами убия, какво да кажа? Мисля, че в този ден действително можем да пощадим близките на момичето. Но... може се представите каква нагло, бе. Какви гьонсорати. Ние от известно време не сме в телевизията, но телевизията не се е променила особено. След поредния случай на брутално убийство на млада жена от бившия й партньор, репортерите на BTV и Нова отидоха заедно при майка й и заедно, микрофон до микрофон, дето се вика, взеха следното напълно безмислено интервю. Какво да кажа? Като ми се отива да казвам, нищо не знам. Това е, нищо не знам. А вие дъщеря? Дъщеря ми е, нищо не се ми каза, само че е починала. Като ми се отива, аз какво да казвам, нищо не знам. Това е, нищо не знам. Тя ви е дъщеря? Дъщеря ми е, нищо не мога. Какво успяха да ви кажат от полицията? Успяха ли да ви кажат нещо? Какво знаеш? Нищо не се ми каза, само. О, Боже, Боже, Боже. Така като гледаме, вече даже не е нужно да се пращат различни екипи, да се трошат пари. Един репортер с 18 микрофона е достатъчен. Даже няма нужда и да е репортер, камо ли пък журналист. Защото тук смислен въпрос не чухме. Тя ви е дъщеря? Дъщеря ми е, нищо не мога. Какво успяха да ви кажат от полицията? Успяха ли да ви кажат нещо? Какво знаеш? Нищо не се ви каза само. Да се критикува е лесно. Затова ще дадем и един положителен пример за, как да го наречем, прилично медийно отразяване на трагедия. Здравей, България! Предстои много труден разговор. И разговор е с бащата на Явор, както се казва момчето загинало, заедно с приятелката си Ани, на пешеходната пътека на булевард Сливница. На Павлин му е много трудно и разговорът ще продължи точно толкова, колкото той може да понесе. Първо нашите съболезнования. Съболезнования. Всички имаме деца и сме потресени от това, което сте преживявате. Почерненият баща сам е избрал да гостува в сутрешния блок на Нова, за да призове за общ фронт срещу геноцида по пътищата. Само едно искам да ви кажа. Сър, всички вас са тук. Моля всички българи. И много ви моля. Имам още едно дете. Вие имате деца. Заради вашите деца. Спрете тези убийци. Да направим нещо, да им покажем и да помолим. Спрете ги тези убийства. Само това искам да ви кажа. Та още веднъж за колегите, на които им обягват нюансите. Така е приемливо, каниш човека. Ако той иска и ако има нещо обществено значимо за казване, идва и говори. Ти проявяваш такт и търпение и не казваш, повтаряме, не казваш. И разговорът ще продължи точно толкова, колкото той може да
да понесе. Да, знаем, трудно е. Разбира се, че е трудно. Но работите в телевизия, не в дискотека. Извършвате интелектуална дейност при добри условия. Отговорността е ваша, скъпи колеги.